Анемия, онзи тих недостиг, който не боли, а просто те кара да живееш наполовина, студени ръце, бледо лице, сърцето бие, но няма сили в него. А бабите казваха: пий цвекло, ще ти се върне цветът в бузите. Червено като залез, цвеклото е храна, но и заклинание. Всяка капка от него е капка живот. Рецептата е проста, както всичко истинско. Едно средно цвекло, една ябълка, един морков, всичко се настъргва или се изцежда през суко и стисквачка. Добавяш лъжица мед, ако не си алергичен, и готово. Пие се бавно, сутрин, нагладно, всеки ден, в продължение на поне 2 седмици, после почивка. А цветът в бузите сам ще каже дали е време пак. Днес медицината потвърждава това, което бабите знаеха. Цвеклото пълни кръвта с желязо, фолиева киселина и витамини. Връща силата, руменината, гласа на живота в тялото. Когато пиеш сок от цвекло, сякаш самата земя ти диша в гърдите. Цвеклото глътка сила за кръвта, дар от корена на земята. А ти, какви природни методи знаеш за лечение на анемия и ниско желязо? Сподели, твоите думи може да помогнат на някого.